свирам на специално. Специално поздрав за пулката. И така, този поздрав е много специално за моя приятел и за неговия Фиат Темпра, лично и категорично за моето братче Сезгин, от мен DJ Арсо. Името на DJ Скелета за всички душмани. За всички мои приятели в Койлер, най-вече за моя брат Аксел Тигъра. За Северин, играча от Кампас Перо, и за неговото братче Ален Тигърчето. Хайде, братчета, вие сте! Айде за моето братче Сезгин, лично и категорично, настъпи гъста на Фиата и да въртиме гуми като води. Името на DJ Скелета за всички душмани. Айде, Аксел, ти си изкачай на дансинга в Фиата. За Северин и за Ален, за двете братчета, лично и категорично. Yasa samudra se yasa lele somelava tequilava. За Сезгин и неговия Фиат много специално. Чавайка! Айде, брати! И сега за Фиата да върти гуми. Мис България! Аплодисменти за Чавайката! Аллаха, хо! Яша! Юно специално! Айде, Сез, го натискай гъста. Лично и категорично! Името на DJ Скелета за всички душмани. Айде, Сезгин, твой най-добър певец продължава да пее напред. За Аксел, за Северин и за Ален, лично и категорично. Kiss me baby, I love you baby, canım baby, canım canım. Kiss me baby, I love you baby, canım baby, canım canım. Kurtuna alınma kurtulca. Ой, не се спина се прави мармала. За мене правя си душата нощите. Сега, бейби, ти да си до мен. За най-бързия Фиат, а именно Фиат Темпра. Айде, Борко, да се прави мармала. За мен е проблем. Правя си душата нощите. Сега, бейби, ти да си до мен. Името на DJ Скелета Айде, за скачай, всички душмани. да похарчим вътре вълна, щом си с мене няма за Айде, Сезгине, палиме Фиата и отиваме в Канталехо или където ще да е. всички заедно. Айде за всички приятели, зънгър, зънга! Лънгър, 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 я. Зънгър, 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 лънгър. Лънгър, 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 я. О, е. И много специално от младоженика Западне Миро. Яша! И много специално за Миро. Яша Миро. И най-вече за
Павлин, цялата компания. Много специално за Майтара и неговата съпруга. Айде много специално само за моята компания, за Сезгин, за Аксин, за Севини и за Ален, лично и категорично от мен DJ Арсо. Ради, намали се малко. Името ми е Денис. Айде писарен, айде пита, айде писарен, барбалега, шукалега, айде мопрала, барбалега, И това беше много специално за моите приятели в Койлер, лично и категорично от